Плювай. Махали? Ага. Ще голяма купчина направила. Най-накрая. Ялата, яла. Какво изява тя още? Листото ми ли? Да. Цветя яла. Цветята ми ги изяя, взех, че... нещо ти шумолиш. Да. Всичко е прибрала. Защо то? Какво и харесва, че ти шумоли пък? Листото ми аз взех, че го лапна него. Айде, скъди, хата, спокойно. Пини малко водичка да ти мине. Разтваря бузите. Не, бе. Ако е език.